Ще говорим сега с следващата ми гостенка в студиото, Дора Златарева, професор в клиниката по образна диагностика на Александровска болница и ръководител на катедрата по образна диагностика в Медицинския университет в София. Здравейте, добро утро, добре е дошла и за много години. COVID за много години и на вас. Благодаря. 19 видяхме, че провокира пневмонии без никакви симптоми. Всъщност това ни провокира да ви поканим тази сутрин в студиото. При тези ситуации, при тази симптоматика, рентгена ли е най-добрата отправна точка? Ами, първо благодаря за възможността и рентгенолог да вземе думата по COVID, защото това малко по-рядко се случва, знаете. Обикновено са различни специалности, хората, които говорят за образна диагностика. Тъй като образната диагностика на бял дроб е нещо, което ни използваме повече от 100 години, сме достатъчно опитни дали трябва да се направи рентгенография или компютърна томография при даден пациент. На зададения въпрос, тъй като най-често клиницистите много добре са изследвали пациентите и ние тогава сме убедени дали този пациент има възможно засягане на бял дроб или не, тогава извършваме рентгеново изследване, защото рентгеновото изследване означава рентгенови лъчи, както знаете. Много рядко са случаите, когато безсимптомно протичане води до тежка изява и тежки признаци. Ако достатъчно добре се изразяваме. Да, сблъсквали ли сте с такива случаи през изминалите месеци? Ами, сблъсквали сме се, но това е изключително, изключително рядко. Обикновено, когато се направят клинични изследвания, лабораторни изследвания, кислородно насищане на пациент в кръвта се изследва, тогава специалиста, който най-често е пулмолог, но в момента и различни специалности от вътрешните болести, лекуват такъв тип пациенти, COVID. Те насочват пациента и те имат предварителна идея, че може би ще има доста екстензивни промени в лицевата рентгенография или евентуално в компютърната. В какъв случай рентгеновата снимка задължително трябва да се повтори? В хода на самото заболяване, тъй като пациентът пролежава 3, 5, 7, 10 дена, това зависи от неговия клиничен ход на самото заболяване, самия лекар, който лекува пациента, преценява дали преди изписването или по-рано би трябвало. Но повечето от пациентите имат поне две рентгенографии. Една при приемането, при диагностицирането, когато се вземе решение те да бъдат приети, и една, когато те трябва да бъдат изписани. Друг е сценария, когато пациентът е амбулаторен. Когато той посети и стигне до специалист, направи му се рентгенография, той се изпрати от дома, следи се пак така неговото движение на болестта, дали има температура, дали има други болести, други симптоми, които говорят за засягане на бял дроб. И тогава може да се наложи да се направи контролна рентгенография. Възможно ли е проблема да е много сериозен? Ковидският проблем да е сериозен, но рентгена да не го хване, както, например, се случва понякога с PCR-тестовете или с антигенните тестове? Това е интересен въпрос, защото еднозначен отговор трудно би се дал, тъй като COVID засяга много органи. Не винаги главното и единствено поражение е белите дробове. Той има тропизъм, т.е. насоченост към белите дробове. Това е така. Но имам пациенти, при които водище е, например, промяната в централната нервна система. Тези пациенти страдат от инсулт или други остри нарушения. Тогава главният фокус е там. Тоест, имаме разнообразна, страшно разнообразна клиника. Но при по-голямата част от пациентите, тежко заболяване означава и тежки поражения в белия дроб. Но понякога на компютърна томография има тежки поражения, а пациента физически не страда така. Когато му се направи пулсоксиметрия, се вижда, че той има нарушение в своя дихателен и витален капацитет. Предполагам, че през изминалите месеци страшно много хора и съответно рентгенови снимки са минали през ръцете ви. Ако трябва да кажете COVID-19, как изглежда на снимка, с най-простички думи, как изглежда? Аз мисля, че за всички стана ясно това изменение тип матово стъкло или надъхано стъкло. Т.е. нещо, което пречи ясно да видиш белодробната структура. Това са много финни промени. Те не са специфични само единствено за COVID. Те са характерни главно за вирусни пневмонии и други заболявания. След това имаме втори тип изменения. Crazy paving се нарича, т.е. като едни килийки, суперпонирани, насложени на тези матово стъкло изменения. При напредване на болестта след 2-3-5 дена имаме друг тип изменения. И след това вече регресия на измененията. Нанася ли COVID-19 трайни увреждания
И виждат ли се те винаги с рентгена? За съжаление, имам пациенти, които са прекарали болестта преди 3-4-5 месеца и все още имат следи в белия дроб. Главно под формата на фиброза. В момента медицината счита, че фиброзата е нещо, което няма как обратно да бъде възстановено до нормално състояние. Но това са рядко случаи при тежко или средно към тежко протичане на пациентите. Повечето, особено млади хора, които поради някаква причина изглеждат абсолютно здрави вече месец, два, три след COVID, решават да си направят компютърна томография. Това е най-точният начин да оцениш белия дроб. И виждаме, че при тях всичко изцяло е било резорбирано. Не мисля, че картината е толкова драматична като цяло. Тоест, по-скоро COVID-19 не нанася някакви много трайни увреждания с времето. Не, сравнение с други заболявания. Не, просто ние очаквахме почти изцяло да е реверзибилно. Тоест да се възвръща към норма. Добре, трябва ли да отидем дори сами на своя глава, да си направим рентгенова снимка, ако преди няколко месеца сме изкарали COVID, той по някакъв начин е поразил белия дроб, имали сме пневмония? Добре, всичко зависи пак от клиничния ход при конкретния пациент. Ако е било заболяване, което е наложило той да влезне в болница, пациента да получи кислород, т.е. предполагаме една средна към тежка форма, тогава е наложително първа консултация с пулмолог и след това. Но така еднолично пациента да определя не е оправдано от медицинска гледна точка. Това са рентгенови лъчи. Това е решение, което се взима от клинициста, човека, който се грижи за този пациент, в зависимост от предишната находка, сегашното състояние и понякога се прави рентгенография, ако не е ясно изменението, тогава към компютърна. И тук идва следващия въпрос, който много вълнува пациентите. Могат ли те да са абсолютно спокойни, когато идват да си направят рентгенова снимка? Например, вие във вашата работа и практика имате ли обособени COVID коридори? Разкажете ни как се случват нещата на практика. Мисля, че на всяка болница бе предоставена свободата сама да решава как да организира този въпрос. Тъй като звеното, където точно е ситуирана моята практика, това е Александровска болница, магнитен резонанс и компютърна томография, отделна сграда от сградата, която е за рентгенографии. Ние имаме две различни сгради за рентгенографии. В едната се извършват и обслужват предимно COVID пациенти или суспектни за COVID. Другата са рентгенографии на друг тип пациенти. Т.е. това е абсолютно чист поток. За компютърната томография зависи колко компютърни томографа имаш. Ние имаме един. Всъщност, не знае дали някъде има два компютърни томографа, една и съща болница. За това се организират времеви. Значи, единия коридор е пространство, ако разбрахте по начина, по който казах, за извършване на рентгенографии. Когато говорим за компютърна томография, тогава коридор е времеви. Тоест, от 11 до 2 часа екипа се облича, защото знаете, че това е рисково и за екипа. Вероятно, преди след това се дезинфекцира. Дезинфекцира се многократно. Имаме си часове за дезинфекция, но преди да влезнат тези пациенти със сигурност се дезинфекцира. След всеки пациент има различна степен на дълбочина на дезинфекция и обширност, ако може така да се изразим. Но когато свърши целият този поток COVID пациенти, основна дезинфекция, която изисква поне 30-40 минути, за да сме сигурни, че за следващите пациенти има осигурени условия. От гледна точка на безопасността, така наречените мобилни рентгени, които се появиха, мисля, в някои болници в София, добър вариант ли са и могат ли да станат постоянна практика? От какво зависи да ги има повечко на брой? Аз се радвам, че много от фирмите-производители на тези рентгени намериха пазар най-после, защото по принцип това е много хубав начин да бъдат обслужени пациенти, които са на легло, които нямат възможност да дойдат до образната диагностика. Мисля, че това е добър начин, точно когато трябва да бъдат обслужвани такива пациенти, които изискват специална защита на персонала и мерки за дезинфекция на устройствата на самата касета, която се слага под пациента, за да се направи рентгенография. Това са апарати, които са достатъчно прецизни, осъществяват добра диагностика и в момента, в конкретния случай, това е едно много добро решение. Знам, че имате наблюдения как се случват нещата в други държави по света и в частност Европа, защото сте специализирала и в Италия, и Великобритания. Колегите ви оттам какво споделят специално за COVID, защото фокуса ни днес е такъв? Първо, организацията на работа е малко по-различна, т.е. при тях повечето рентгенолози правят разчитания на рентгенографии или на скенери, главно от домовете си, с цел да бъдат съхранени те, тъй като те са
много малка бройка, т.е. пропорцията спрямо лекари и обслужващ персонал и рентгенови лаборанти и сестри е доста различна, по-различна отколкото в България, поради което те повечето от манипулации ги извършват от къщи. Когато е необходимо да се извърши ехография, например, на пациент, при нас почти не се прави ехография на пациент болен от COVID. Защо? Има риск? Ами защото пак това означава ехографа е апарат, който е много натоварен с изследване на пациенти. И ти да трябва да го блокираш, извършвайки тези дезинфекции, както ви казах, и да организираш така стройно пациентите, означава ти да имаш поне още един ехограф в същото отделение. А вероятно и пациентите, и които с други... COVID ще страдат. Те и по-рядко имат поражение в паренхимните органи, но искам да кажа, че там така или иначе винаги стандартно си правят различни ехографии. Някои си опитват ехографии на бял дроб. Тези рентгенолози са представени на место, но те са много добре обезопасени. В момента тече едно проучване да види в Европа как рентгенолозите считат, че организацията би трябвало да бъде. Така че все още не сме финализирали, за да мога да ви кажа. В Англия са организирали също, както и при нас в началото направихме, алтерниращо. Т.е. един екип работи определени дни, друг екип работи следващите дни, с цел пак да се минимизира риска от зараза. Като стана дума за работа, вашият син избрал да върви по вашите стъпки, избирайки професията лекар, вече надянал бяла престилка като студент по медицина. Ами все още е студент. Да. Включвал ли се или иска ли да се включи като доброволец? Ами до момента не се е включил. До момента е бил по-средоточен върху изпити, обучение. В момента то е онлайн и малко и сигурно му е трудно. Да. За да събере и смелост да поеме две неща, но има желание да се включи, така че надявам се да успее да го видя и като действащ лекар, дори и преди завършването си. Добре, много ви благодаря за този разговор. Мой гост беше Дора Златарева, професор в клиниката по образна диагностика в Александровска болница. Продължаваме с следващи теми и гости. Ето какво предстои. Музиката и морето, равносметката на Тони Димитрова. Говорещият със звездите Хули Леонис и прогнози за годината на белия метален вол. Колко е трудно да се извести истинската история на момичето от корицата Моника Валериева. Ладона Емобиле, актрисата Елен Колева.